сме обръщали 2 гола. Нали? Точно така. Нямаш търпение вече, усещате. Пини малко уиски, да направиш един лапсус поне. Поне един лапсус, Девил Майкъл. Бутам ли го? Сега ще бутам Хоумлес. Извикайте за Хоумлес! Извикайте за негъра! Нищо няма ви черпа. Чакайте. Все пак, втори минут. Отиваме в сериозна работа. Момчетата си заслужили да са тука. Извикайте и за двамата! Брик, спускай бита! Хоумлес, дай! О, ево. Химера, само те намера. Ще видя дали ще побираш в килера. Умираш от холера. Сектата те черпи с чеп за вечеря. Батълсмен приключва твоята кариера. С Каме Война тайна афера. Божествена от Кристина Агилера. Колко човека са нужни да завият една кружка? 4 момчета и една кучка. Не. Окей, чуда се как въобще печелиш батали. Сетих се, викаш всичките ти приятели. Гледаш на кура ми, сякаш е култ. Още 2 пъча и ще получиш инсулт. Окей, превръща сцената в личната ти морга. Превръща Вайпа Клоп в фантастичната четворка. Както каза Атила и го чух, колкото и тиха да го каза, баси майката. Обаче мен знам, че има казически запазени подводни камъни. Тегам като градина от Коприва. Имам приятели, поне имам такива. Ти дори няма кой да ти изкочи. Взимаш пак погрешните посоки, файва клокли. А ти в кое крюси МС? Слаб тест, не е отличен 6, по-скоро 2. В шибания бележник, бяги настрани, отново ще си смешник. Куче ходи, вземи моя вестник, защото си смешник, който отново като местник съм способен отново да го изям. Аналът ти е нещо като бездънен вулкан. Изход няма от тази драма, сцената не е достатъчно голяма, тук за двама слез. През бузата плес, вкарвам ти стрес. Арабес, ти си като кариес, за това по-добре спри. Иначе вади игли по твоята водокукла и почвам да я боцкам. Знаеш, че отново тука изнемогваш томата, катам ти томата. Знаеш, че отново няма как да вдигнеш тълпата, защото си супер слаб. Не дей да правиш рап, защото даже нямаш чувство за такт. Проявиш шибаните факти, влизам тука с лакти. Леви, десни, рими, лесни, като твоите пиша доста. Е сега, тук ще те просна мисъл плоска, като локва. Знаят, четат. Не очаквах, че четат книги.